Мечтата на всяко едно дете, което е фен на Барселона, е някой ден да облече фланелката и естествено да носи легендарният номер 10, номера на Лео Меси. Тази мечта се сбъдна за Ламин Ямал. Трудно може да се сбъдне за който иде в България. Само един човек е играл за Барселона и е носил легендарен номер и всички знаем кой е той, но все пак, искаш ли да се сбъдне твоята мечта до някаква степен и да се доближиш до това да бъдеш футболист и да играеш за Барса? Ако си над 14 години и твоят любим отбор е футболен клуб Барселона, със сигурност Блауграна е твоето място. Един от 6 отбора на шоу лигата. Първенството, което ще се появи тази есен за първи път в България. 6 фенски отбора. Фен отбор на Реал Мадрид Галактико, фен отбор на Барселона Блауграна, фен отбор на Манчестър Юнайтед Червените дяволи, фен отбор на Ливърпул Анфилд, фен отбор на Левски Синята лавина и фен отбор на ЦСКА Армейците. Ела и играй за твоя любим отбор. Запиши се, като цъкнеш на линк в описанието, което сме оставили в профила на шоу лигата. Там трябва да въведеш лична информация и естествено да прикачиш видео, на което показваш на какво си способен. Трябва да си над 14 години и можеш да сбъднеш своята мечта, да грабнеш своя номер и да играеш за Блауграна или за един от другите клубове. Готов ли си за шоу? Запиши се сега. Линк в описанието.